Здравейте, приятели! В този клип ще ви покажа какво получих за Коледа. С този клип по никакъв начин не искам да се хваля, а просто искам да покажа мнението си за подаръците. Първо ще започна с ето тази турбичка, в която имаше и този дезодорант и това парфюмче на марката Био. Миришат много хубаво. Другото нещо е ето тази кутийка, която е много красива и в нея имаше сладки. Ето как изглежда едната от тях. В другото пликче има една чаша, която е наистина много красива и голяма. И към нея има една лъжичка, която я прави още по-хубава за мен. Сега ще преминем към голямата чанта. Първото нещо, което вадя, е книгата на Емил Кондрат "Изкуството да бъдеш мързелив". В нея се разказва точно обратното, какво да правиш, за да не си мързелив. Има съвети в живота и в училище, да си направиш някакви работи и е наистина много хубава. Другото нещо са дрехите. Те бяха завързани по този начин. Ето така изглежда пуловера. Според мен е много красив. А другото нещо е ето този черен клин. След това имаше сладки работи. През тях ще мина много бързо. Това са бисквити. Това е шоколадов дядо Коледа, маршмелоу, 3 млечни шоколада, желирани бомбони, вафла и тези бомбони. Надявам се този клип да ви е харесал и ако е така, дигнете палче нагоре. До скоро!